Започва се. Ще създадем един нов свят е книга, която ще ви зададе въпроси за света и начина по който живеем. Докъде сме стигнали? Колко можем? Кое се променя и кое само мислим, че променяме? Възникват все повече организации, които се стремят да отстранят економическите и политическите грешки, а самата политика напълно се е отдалечила от хората и техните потребности. Как да бъдем свободни в избора си, щом всички са контролирани от власт и мъщите? Благодарение на тази книга може да прочетете възможностите, които човечеството има за да промени случващото се. За по-добро здраве, благосъстояние и самосъвършенстване. Михаил Морис предлага альтернативи в областта на стопанството, финансите и образованието. Говори и за духовните аспекти на живота, за новите течения в медицината, економиката и образователното дело насочвани един към друг и да унищожим предразсъдъците. Написаното ще ви стимулира и дори ще ви вълдушеви да търсите перспективи, надежда и общност. Започва се. Ще създадем един нов свят е книга «Пример», която може да послужи на всеки, който иска промяна, който е ден, а не чака някой друг. Това е книга, която обединява и променя поведението.